За да се убедим, че всичко, което научихме за родопската кухня е истина, посетихме едно малко ресторанче и ще ви направим съпричастни на приготвянето на няколко родопски вкусотии. Аз съм готвач в едно родопско заведение. Искам да ви покажем някои местни родопски специалитети, които се предлагат в нашата кухня. Това се нарича родопския пататник, което се приготвя с картофи настъргани. Слагаме яйце, джоджан, сирене. Настъргваме картофите, после слагаме сиренето, яйцата, малко мазнина и слагаме го на тигана да се пече. От едната страна 10 минути, от другата страна 10 минути. Продължаваме с нашите родопски ястия отново. Това е боб на фурна. Боба е смилянски, едър. Начинът на приготвянето е следния. Първо боба се вари, след това се прецежда, слага се в тигана, слага му се кромит лук, червен пипер, изпържва се малко и се слага след това на фурната да стане асъл боб на фурна. Украската му е две резенчета домати. Това ястие е едно от най-характерните за нашия край. Това е наистина качамак. Значи се приготвя последния начин. Царевицата се пече, след това са мели. И начинът на приготовлението е слага се вода, един картоф да заври, след това се пасира картофа, слага му се мазнината, вари се половин час и малко повече, 40 минути да се уточним. И с точилка се бърка хубаво да няма брашно. Масло се припържва и се залива с масло и отгоре с сирене. И след това консумацията.